Днес бързо, лесно, вкусно. Росен приготвя изкушаваща арабска пита с зеленчукова шаварма и хумус. Колкото имаме патладжан, да речем 300 грама патладжан, аз ви препоръчвам да сложите поне 200 грама нарязан кромит лук. Сусамов тахан. Много важна част от хумуса. Две супени лъжици. И тук много ще отива някаква ядка. От мен да знаете, кедровите ядки много си подхождат с патладжана, с доматите, с кориандъра. Разбира се, можете да сложите и кашу или белени бадеми, например. Но аз слагам ето така малко 10 грама кедрови ядки, защото няма какво да се лъжим. Цената им е доста висока. Имате малко хляб, вкусен хумус с нахут, отгоре патладжана и най-накрая свежия момент. Какво повече ви трябва? А Стефани ви дава идея за лесни домашни крекери от семена и вкусен есенен дип с сушени домати. Споменах, че нямаме яйце, което е основният спояващ агент в бисквитите и печивата. Имаме чия обаче. Много от вас, които консумират чия, знаят, че тя има една така леко лигава структура, когато се натисне във вода. И именно тя ще е споителният агент на всичките тези семена. А първата стъпка е това, да изсипем абсолютно всички видове семена. В купата добавих чията, тиквеното семе, слънчогледово семе, сусам, който обаче е суров, защото тепърво ще печем тези крекери, ленено семе, бихте могли да използвате и брашно от ленено семе или финно смляно, аз съм избрала по-едрото. Имаме риган, който е в прекрасна комбинация с чубрица и естествено сух чесън. Приготвила сме си тава за печене, с хартия за печене. Изсипвам сместа. Фурната съм си приготвила на 160 градуса. Буквално за няколко минутки, докато се втвърди. И нямам търпение да го пробвам, а вие опитайте тази рецепта вкъщи. Започваме, останете с нас. С вас ще приготвим едни крекери. Защо крекери? Ами това е много подходящо, както за закуска, ако сме гладни вкъщи, нещо да излъжем това състояние. Общо взето, боцкаме си, взимаме си, слагаме ги на масата, за деца също. Обаче те са много специални, защото в тях няма да има нито животински продукти, нито брашно. Ще ги направим изцяло от семена и това е един много хубав начин да накараме и децата да ядат полезни храни. Септември за мен е късното лято и началото на есента. И аз лично го свързвам с сушени домати. Защо сушени домати? През лятото сме имали възможността да си наберем пресни, много хубави от градината и да си направим така, както се казва по-бабешки, зарзават. Ако не искате да се занимавате толкова много, защото наистина е един много трудоемък процес, разбира се, във всеки магазин има готови такива. Тези сушени домати ще използваме за дипа към тези крекери, който ще е с орехи и босилек. Един вид ще направим доматено песто. Но нека започнем. Първата стъпка в тази рецепта е много важна. Споменах, че нямаме яйце, което е основният спояващ агент в бисквитите и печивата. Имаме чия обаче. Много от вас, които консумират чия, знаят, че тя има една така леко лигава структура, когато се накисне във вода и именно тя ще е споителният агент на всичките тези семена. А първата стъпка е това, да изсипем абсолютно всички видове семена. В купата добавих чията, тиквеното семе, слънчогледово семе, сусам, който обаче е суров, защото тепърво ще печем тези крекери, ленено семе. Бихте могли да използвате и брашно от ленено семе или финно смляно, аз съм избрала по-едрото. Имаме риган, който е в прекрасна комбинация с чубрица и естествено сух чесън. Заливам със студена вода, изчаквам 30 минути и продължавам към следващата стъпка от тази рецепта.
След половин час чията е успяла да хомогенизира целия микс от семена. Това, което следва да добавим, естествено, сол на вкус. Гледам да не прекалявам, защото все пак сушените домати сами по себе си са солени, а това ще е нашия дип към крекерите. Добавям струйка зехтин и не прекалявам, за да може да не нарушавам тази лепкава структура. Приготвила съм си тава за печене, с хартия за печене. Изсипвам сместа. И това, което ще направя, е да разтеля на тънък слой това така наречено тесто от семена, защото след това ще трябва да мога да го начупя. И за да не е много твърдо и да бъде приятно за хапване, трябва да бъде тънко. Фурната съм си приготвила на 160 градуса, буквално за няколко минутки, докато се втвърди. Оставям във фурната да се опече и продължавам с пестото от сушени домати. Във всяко едно песто, разбира се, има някакъв вид ядки. Класическата рецепта естествено е с зехтин, босилек и кедрови ядки. Тук съм преценила, че по-добре ще си отиват орехите заедно с сушените домати. Сами по себе си те са накиснати в зехтин, но аз ще добавя още малко, за да направим малко по-водниста структурата на този дип към крекерите. Разбира се, този красив, свеж босилек. Босилек и сушени домати е една от най-приятните комбинации за каквото и да било, както и за печива, така и за паста и за основни ястия. Колкото и да сложим тук, никога не е повече и никога не прекаляваме. Буквално блендирам за секунди. И имаме, така да се каже, една много хубава разядка, стартер или, например, притурка по-български към нашите крекери от семена. Усещам абсолютно всички аромати, и босилека, и сушените домати, и орехите. Оставям си го ето тук настрани и отивам да проверя дали крекерите са готови. Въпреки че е опечено, остава с една леко дъвчаща структура заради семената. Ако искате, може да го засушите, както се казва, още малко. Но аз искам да създам една по-хубава форма, затова го изкарах малко по-раничко. За да мога да го прережа и да направя едни истински крекери. Ножът ви трябва да е много остър, за да придобиете така хубава форма. Аз ще ги нарежа на правоъгълници или квадратчета, бихте могли да направите и нещо като гризини, както на вас ви харесва. Ето така изглеждат крекерите от двете страни. Сигурна съм, че са и страшно вкусни. Ето това е рецептата за, може би, бързия и полезен снакс. И ето това е дипът към тях, с който правим ето така. И нямам търпение да го пробвам, а вие опитайте тази рецепта вкъщи. До скоро и до нови срещи! Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направя една ливанска рецепта. Но няма да бъде с месо, ами ще бъде абсолютно вегетарианска, веганска, бих казал. Зеленчуци, подправки, един хумус и всичко ще бъде сервирано върху арабска питка. Ливанска рецепта
традиционната версия на шауармата, както тук казваме шаварма, е месо на шиш. Представете си пилешкото месо, което се маринова, овкусява и се слага на шиш и се пече на огън, на жар или на газ. Месото за дюнер. Тук ще го заместя пилешкото месо с патладжан. В източната кухня много пъти това се прави, а и всъщност патладжана има точно тази консистенция, леко жилав е, с повече подправки, когато се сготви, има идеята, че все едно похапваме месо. Затова аз се залавям за работа. Тук пропорцията патладжан и лук горе-долу е 1:1. Затова аз съм взел един такъв средно голям патладжан и за да сготвя всичко в един тиган, започвам с него. Нарязвам го първо на филийки с дебелина около 1,5 см, след което по същият начин го нарязвам на еднакви купчета. Все пак този сезон, септември месец, патладжани има навсякъде. Това е една идея как да си го направите, защото болшинството от хората, които обичат и консумират този зеленчук, го ядат или пържен, или във вид на салата, или печен, кьополо, или пържен с доматен сос. Общо взето българина си го приготвя може би по не повече от 5-6 начина. Затова реших и в днешното предаване да ви представя една малко по-различна рецепта. По този начин, нарязан на купчета, го слагам в купата и за да не губя време, си загрявам добре един по-голям тиган. Вътре на патладжана слагам чайна лъжичка сол. Разбърквам го добре, за да може солта да полепне по всяко едно купче и зехтин. 2-3 супени лъжици. Знаете, че патладжана дърпа доста. Разбърквам добре. И когато котлона се нагорещи максимално, го слагам вътре, за да го запържа от всякъде. Готвя ги в тигана за 3-4 минути на силен огън, така че отвън да станат златисти, а вътре във вид на крем. Не трябва да пускат вода, не трябва да ги готвите на слаб огън дълго време, защото идеята не е такава. Трябва да са запържени и вкусни, а не задушени и сварени. И колкото имаме патладжан, да речем 300 грама патладжан, аз ви препоръчвам да сложите поне 200 грама нарязан кромит лук. Вижте какъв става златист, запечен. Ако сложите мазнината в тигана, колкото и да сложите, той ще я поеме. Не че в случая няма да е така, но равномерно патладжана ще се запече и ще поеме от зехтина. В противен случай, слагайки го в тигана, ще дръпне целия зехтин и една част на купчетата ще бъде добре запечена, другата не така. Затова, когато се овкуси, както направих аз, това е най-добрият вариант
за тази рецепта. Лука е готов. Запържвам го добре още малко. Равномерно. Леко солен, запечен. Чуден. Мисля, че му е достатъчно. Прехвърлям го в купата. И връщам тигана на котлона. Патладжана ще дойде отново в тигана малко по-късно. Сега в същия този тиган, добре загрят, слагам още малко мазнина. И прехвърлям целият нарязан лук. По същия начин и него запържвам добре, за да може да омекне на силен тиган с малко мазнина. Ето до такова положение трябва да се позапече лука преди да сложа подправките. А те са следните. Малко кимьон, млян. Казвам малко, защото ще направя един хумус, в който ще сложа от него също. И за да не прекалявам, слагам буквално на върха на лъжичката. Слагам горе-долу една чайна лъжичка пушен червен пипер. Малко от микс 5 подправки, азиатски подправки с канела, карамфил, индийско орехче, кориандър, малко и от него. Готвя лука още около минута. Той вече по-омекна. Подправките му придадоха един страхотен, интензивен вкус. След което връщам вътре запържените патладжани. Разбърквам добре и готвя още не повече от минута. Тези патладжани с карамелизирания лук и подправките са една чудесна гарнитура. Въпреки че е без месо, мога да ви кажа, че с соса, който ще направя, хумуса, всичко гушнато в арабска питка, ще се получи един страхотен сандвич. Да, точно така. Аз мисля, че е достатъчно. Спирам котлона и до тук съм готов. Трябва да почистя и да направя хумуса. За него, разбира се, добре сварен нахут или от консерва. Но изберете хубав нахут, за да стане максимално вкусен хумуса и кремообразен. Слагам вътре. Това ми е достатъчно. Разбира се, сусамов тахан. Много важна част от хумуса. Две супени лъжици са достатъчни. Тук кимьона, бих казал, е задължителен. Ето така. Въпрос на вкус, дали да се усеща повече или по-малко. Малко сол. Добре измит лимон. Естествено ще сложа сока вътре, но ще сложа и малко от кората, за да бъде той максимално ароматен. Все пак и сезона е такъв. Още сме, да кажа, лято. И тези аромати отиват. Придават една неповторима свежест на всяко едно ястие. Първоначално слагам сока от половината лимон.
Ако е нужно, след това ще прибавя още. Така. Чесън също много отива. Представете си патладжаните с нахута, с всичко. Задължително една, даже две скилитки. Включвам блендера и на тънка струйка ще добавям зехтин, за да омазни цялото това нещо и да направи гладка консистенция. Така че блендера ще си свърши работа. Все пак да пробвам лимона. Много е вкусно. Слагам още малко лимон. Би понесло и още зехтин, но тъй като патладжаните са като гъба и дръпнаха повече, повече зехтин няма да слагам. Готов съм. Патладжана и запържения лук са ми готови. Хумуса също. Остава да направя една свежа притурка, която да дойде най-отгоре върху нашата шаварма или шаларма. Чери доматки разполовявам. Разбира се, може и на купчета хубави зрели домати. Каквото имате под ръка и каквото обичате. Слагам ги тук. Нарязвам наситно малко кориандър и малко магданоз горе-долу в съотношение 1:1. Можете да го направите само с едното или само с другото. Но аз искам да има повече зелено, повече свеж момент. А пък ако сложа толкова много кориандър, прекалено много ще преобладава. Слагам го и него. И тук много ще отива някаква ядка. От мен да знаете, кедровите ядки много си подхождат с патладжана, с доматите, с кориандъра. Разбира се, можете да сложите и кашу или белени бадеми, например. Но аз слагам ето така малко 10 грама кедрови ядки, защото няма какво да се лъжим. Цената им е доста висока. Много малко сол. Много малко зехтин. Просто за вкус. Разбърквам. И съм готов да наредя нашата шаварма. Взимам една дъска или чиния, арабската питка. Малко повече хумус, за да бъде то сочно. Сега от вкусния патладжан с карамелизиран лук и накрая чери доматки с кориандър, магданоз и малко кедрови ядки за вкус. Имате малко хляб, вкусен хумус с нахут, отгоре патладжана и най-накрая свежия момент. Какво повече ви трябва? Ами аз ще ви кажа. Направете си и се насладете на тази шаварма с патладжани. На здраве!
Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.